Основан на 27 февруари 1900 година, Байерн е най-успешният немски футболен отбор и един от най-успешните в Европа с множество международни отличия. Но какво седи и зад изграждането и задържането на върха на отбор от подобен ранг? Байер Мюхен, гордостта на Германия е книга, разкриваща на всички фенове същността на този изключителен отбор, който дори от върха гледа надолу и помага, ако се налага. В книгата ще прочетете за ранните времена, за златните години в цифри, за звездите, голмайсторите, вратарите, капитаните, треньорите, големите съперничества, спонсорите и бизнеса, привържениците или за Байерн и футболът в България. Ще разберете коя е водещата сила на звездния отбор, какво поддържа неотолимата жажда за успех, но и в какво се изразява философията на това, Байерн да бъде колкото футболна толкова и семейна ценност. Байерн Мюнхен, гордостта на Германия е книга посветена на един отбор, помнещ откъде е тръгнал, която ще ви отведе на истински футболен круиз с 300 въпроса от историята на клуба.